Отново слушаме. Как ще коментирате жребия, падна ви се Локомотив София, поне няма да излизате извън столицата? Това не е толкова голямо значение. Противник, който се познаваме изключително добре и надявам се да се справим и да играем в финал. Това е нашата цел. Надявам се и вярвам, че я постигнеш. Не се отнасям с неуважение, напротив, с уважение. Локомотив София е един клуб, който си възвърна много бързо имидж и авторитета в българския футбол, след като беше изхвърлен, знаете. Така че матч с интрига. Зарадвахте се, когато излезе името на вашия отбор, че ще играте срещу Локомотив София? От кого беше продиктована тази реакция? Имаме закачка си с Иво Котев за това. Иво Котев каза, че Лок София няма да изглежда така, както преди няколко кръга в надежда срещу вашия отбор. Ще търси реванш. Вие какво може да противопоставите? Уверен съм и сигурен съм, че така ще бъде. Матч с матч не си прилича. Знам, че купата е нещо различно. В шампионата, там където загубиш точки, можеш и имаш шанса да ги компенсираш, докато тук. Но в два мача надявам се, че ние сме по-добри отбор и ще го покажем на терена. Надявам се и вярвам, че ще успеем да елиминираме Локомотив и да играем и финал. Втория мач сте домакини, това плюс ли е или в такива мачове няма значение кой къде играе? Ние сме отбор с характер и играем на всеки мач за победа, така че е от толкова голямо значение, че втория мач ще бъде Бистрица. А как ще коментирате вчерашния матч? Измъкнахте се през игледни уши в последните секунди? Това е турнирна битка, знаете, купата, така че един матч, всичко е възможно, нормално да има напрежение, но важно е, че се взема матч. Това е изключително важно. И затова сме тук днес на жребе, защото много други отпаднаха и ги няма. Благодаря.